It was good for the first time. Yeah. Maybe. A bit intensive, but What's the next time you're playing? we don't have any agreement yet. Okay. Tell me if there's space. Yeah, If I sure. can. You can do it. Yeah. But even during the week, during the working week? After work. Okay. Yeah, sure. I'm working also. I'm not like Krusty who can play all day long. No. I created a poll in the team beach because Juma and Dania wanted to see if there are people. And they will play on Thursday at 6:30 maybe on Mesa. But the intensity there is not that like this. Yeah. Sasha, are you working during the week? Yeah, sure. But to what time? Usually I'm starting at 9, You're starting at? starting at 10 or 9 and finishing at 6, probably 5. Just, regular working day in the office. I booked a court for Friday at 5, but I don't think we'll have enough people. You mean indoor or beach volley? No, beach. Okay. Like, it's not gonna be that close, for sure. Okay. If I'm not gonna play with Dana, I'm gonna play with you. I'm gonna mix intensive with relaxed one. Okay. Because I'm gonna die if I'm gonna I play. would have fast done, but I know he will refuse from now on, so there's no point in that. Not sure. It depends on a lot of things. Тебе спок. Спокойно камера. Ай, цето има тук горе камера. Давай, има. Миналата седмица бухнах 2 или... Имахме сряда в НСА петък, докато той 2 или 5 не бе. Не върна ли линията? Не знам, аз дам ръце. Не мога. Аз видя? Не. Човече, аз съм... Не. Окей. Аз гледах от тях. Добре. Айде. Играем нормално. Ема, дай тази шапка. Чакай. Къде ще сядаш? Право. Ударе хубав. Втория месец. Още малко. 5-4. Какво става, Стенли? Отпред. Не съм познат. Нямам това. Добре се. Да, нашата направо оставете на корта. Която е нашата, оставете на корта просто. 5-5. Шест-пет, имам. Почти никога не работя. Сме на малко. Обикновено обаче. И евентуално и обикновено като съм нощна бачкам от 10 до... Нямаш. Дай, подай ми. Отзад. Право. 7-5. 7-5. Буквално за 10 минути. Се разберем на това? Криво. 6-7. Окей. Е, това ти е сервиза. Не го променя. Осем, 6.
моят сервис. Абсолютно. Няма. Ничи се така. Бъди себе. Yes. Крива, майка ти дева тая. Не, ладно. Не, майка. Опа. 360. Нямаш. Имаш тук, имаш. Подай ми. Щатите гледам аз малко телевизия. Тук. Даже правилно може да там някакви смесени Краси, зашла ви за outside? Де? 9-8 вас. 9-8. Не, бе, извикай се. Видя? Нищо. Хикс 9. Тук са мъчете. Айде. Нямаш ли? Кое е блок ли? Мрежа имаш ли? Не, мрежа няма. Без 9. Добре. Сори, краси. 10-10. Гледай къде ще бъдем право. Но сега. Когато като дойде парабола, става така. Оу! Готови? Да. Да, бе, да. Брат, знаеш колко песен съм пренесъл? Колко трябва да купува за песен. Да. Да, бе, нямам. Това не живее. Къде е тъпичко? Ти реално нямаш, ама имаш. Да. Ама нямам, защото тя не живее тук. Просто да се обърна към публиката. Добре съм, не му мисля, да. Ние сме с себе си, вата, и това е. 4 сгрешени серии за вата на един гейм. 12 на 11 тях. Това е играта. Знаеш кое е хубавото, Дака? Че тя играе плажен и няма проблем, защото тя носи пъти тук. Не, това е волейбол. Затова ще бе. Просто волейбол на високо ниво е такъв. Да, с тежък сервис и кой... Тя носи Да. пъти къщи. О, 2-2. Добре, сериозно. Права! Аз съм Как спорт. гледаш? Добре ми е. О, споко бе. Опа! Снимай, бой! Добри бе! Браво! 4-2. Ти мога да натискам? С две ръце да, ако е на филето, може. Бирай там. Натисни я право. Тук са мъчете отзад, ето бе. Арде, мога. Сета, 5-2. Ле, какво правиш? Колко е честа, бе? Може да чува дали дали си това? Дали? Трябваш. Ей, има време. Добре. Без 9 е и е 15 на 2. Не, тия сме. Чай, игра? Играхме. Не, защото ти не каза нищо, да не кажа. Ама те са на те момчета са на това, на толкова. Те казват точно ние сте. Дай да играм. 15 на 2. Браво. Браво. Да. Айде, да. 13 на 16. 3-6. Да. Ти си. Аут. Аута.
4-6. Браво. Баси ти. Чули му Павле. Брат, според мен е нещо 7-4. направо и после съм се чешил. Не те. Мамо. Иди го пускам. 7-4 вас. Да, къс. Аз съм, не за себе. Спорта, не за друго. Че ми връчиш. Не, с какво ти мръкнаме, бе? Остава баща и тук. 8-4. Че нещо голямо Търново. Да. Положението си е дал лайк. Да. Маяза. Отпред, спокойно. Вчера Добре. Отпред, спокойно. Имате ли? не знам, Диагонал. нещо на по-нависоко. Браво. 5-8. Добия. Бебе. Бебе. Ти стигна, бе. Ти нека стигна. Я заби. Да си е прав. Да, Павка! Браво, машина. Извинявай, исках втора, ама много ти изостри. Сори, къс. Дай. За гръвка, нали? Ще играме ли на това или? Както кажеш. Защото сега е 2.33. Сега бе, 2 секунди ще Да, чакам. ще чакам. Ага. Добре. 6-8. Айде, сигурен. Горе, по средата. На 2. 7-8. Много добре, супер. Браво, защита. Айде. Супер хубаво, обаче. Ще не мога да ударим. 9-8. Браво е, Павка! 6-8. Една игра. 11-8. 20-18. Това беше среда. Добре, втора. Дай ми. Окей, направи си я. Много ти е наврях. Много ти е наврях. При падане. Извинявай. Да ми даде втора. Добре, може да го пък да ударим. Не, се бържи на втора. Опа, диги. Може да го пък да ударим. Не. Така, извинявай. Тук. Нямаше ли Бога? Това е равен, нали? Окей. Я видя. Роде ми си да имам. Само проверям. 20-20. Добре, спокойно. Извинявай. Едно. Едно за нас. Сервис. В тя захваща.
Кажи без бе. Защото аз имам. Спукай бе, диагонал.